Знаеш ли, че има храна, която носи в себе си енергията на живота? Храна, която не просто засища, а храни клетките ти. Днес искам да ти разкажа за афа-водораслите. Истинска храна в капсула. Какво представлява афа? Афа е диво микроводорасло, което расте в едно от най-чистите езера в света – езерото Кламът. То не се култивира индустриално, а се събира в естествената си среда живо, силно и пълно с енергия. Афа е една от най-алкалните храни в света с 11 pH, което прави изключително ценна в днешния киселинен начин на живота. Какво съдържа афа-водораслото? В една малка капсула се крие цяла вселена от хранителни вещества, пълноценни растителни протеини, всички есенциални аминокиселини, хлорофил, кръвта на растенията, фикоцианин, мощен антиоксидант, витамини А, Б комплекс, С, Е, минерали и микроелементи, естествени ензими, омега масни киселини и нещо много важно – информация за клетките. Това не е просто добавка. Това е клетъчно хранене. Какви са ползите от афа-водораслите? Редовният прием на афа подпомага детоксикацията на тялото, алкализирането на вътрешната среда, повече енергия и жизненост, по-добра концентрация и яснота на ума, подкрепа за имунната система, баланс на нервната система, подхранване на клетките на дълбоко ниво. Когато клетките са нахранени, тялото започва да се самолекува. За кого са подходящи водораслите афа? За хора с умора и липса на енергия, хора под стрес, хора с натоварен умствен труд и спортисти, хора в процес на детокс, за хора, които искат да се грижат осъзнато за здравето си. Всеки, който иска превенция, а не лечение в последния момент. Аз вярвам, че здравето започва от клетката. И когато дадем на тялото това, от което има нужда, то знае какво да прави. Ако искаш да научиш как правилно да приемаш афа, ако искаш персонална насока и ако искаш да започнеш пътя на клетъчното хранене, напиши в коментар афа или на лично съобщение. В следващото видео ще ти разкажа как афа работи в синергия с другите продукти и защо комбинацията е ключът към резултатите. Афа има в 3 форми: течна форма, подходяща за малки деца и за бърза концентрация на ума и тялото, и на капсули и афа на прах. Така че можете да изберете един от 3 варианта, който е подходящ най-добре за вашето ежедневие.